Овце, ви. Аре бе, гледай. Почнахме, нали? Абе, аре вече мога да ги убиеш овцете. Ме би бе. Майка ти, Стига, бе, аз... цигани си. Ма какво? А? Ми ходи. Снима просто. Снимаш ли в момента? Да. Да. Как стува, брат? Не, това вече е мое. Махни се бе. Стига. Да. Чай бе, я стой. Колко овце има? Стига. Това е Бе, мое. намери друго бе. Спри, бе! Аз почвах да я пия! Не си. О, да съм. Джерки. Колко вече имаш вълна? 3. Ми тогава махай се. Маре, махни се ти. Ми аз се махам, защото и без ме дразниш. Отима да... Аре, аз съм умирал, бе. Аз съм оздравите от тебе, бе. Оф, аз забравих. О, ужас. Иван, имаш ли вълна? Ние сме на 1,70. Да. Защо? Това. Имаш ли вълна? Имам вълна, да. Добре, преди го. Абе, чакай малко, бе, аз дърво нямам. Но ще. Ебе, бре. Лез, бе. Лез. Лез, бе. Давайте. Много Защо готин ще си, ги- обаче. Що па ще ги размножаваш? Много готин си, не се пада. Еми, А? защото така. Какво така? Искам вълна. Да, аз искам. Еми, тогава. Какво питаш тъпи въпроси? Крави. Ма и аз искам. Да А знаеш. добре, бе. Ще Ема, това ще е на всички. Не, няма да е на всички. Защото сега ще го направя, че ще ме разълваш. Не. Да. Малко лага сурор, обаче. Да, започва да лагва на мен, като чупа дървото ме вода след... И аз... Еми, аре, хоствай го. Не мога. Мисъл, Не мога, бе. еми, това е без опъкване. Аз ти казвам, ти не ми прави някакви заключения. Преди да почнете да снимате или там, какво правихте, беше по-добре. С мен. Чао, прави се. Не, Да. още ме лага. Това ще прави той съвсем за малко. Се, оправи се. Ми трябва да... Але ви не ми правите за заключение. Така. Може да сложим нещо. Оф, става маймунска маска. Само да Може да кажа, че не съм на чийт мод. Добре, бе. Съм само Бе, на... мокни, бе. на Не ресите. ме интересува. Лопни, Иване. Не видим хората му да... Абе, хората, бе. Хората няма да слушат. Няма хора. Просто Според мен още не сме луди, нали така? За да, като сме трима да говориш на четвърти човек. толпа. Аз вече съм трети ляв век. Половин. Да, бе. И аз. Защо? Не купаете ли? Не, Айде. ти ми изби всички овце. Бе, И ми за експит, така че... бе. Имам 3, бе. И върши. Не вълна. Ти като го убиеш пред мене и вземеш експитол. Аре, За малко няма каквото вижда. остане. Казвам ли теб съм да. О, крава! Yes, бинго. Бинго милион. Аз забрах, че те овцете не дават храна. Да, едно 8 маняци. От това бе. Yes. Не бе, махни се от тука бе. Какво намери? А това Не е бе, ясно. какво? Абе, какво направи, бе? Не ги избивай. Има едни в дупка, не ги пипай. Нищо не правя. Тя, че намерих нещо яко. Късмет, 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 късмет! Оу, yeah! Вече имам железни бутушки. И закон. Къде?
Лъки Бог. И откъде го взе този леко? Искате ли да направим легла или нещо? Намира се. Имаш ли вълна, ясне? Имам. Ебе, къде ми отиде дупката? Нещо се населваш при мен ли? Бе? Чай, аз... Къде го намери? Как се намери? Стой. Ще легнете ли? Чай, искам да видя нещо как се прави. Аз ще си направя такова. Аз ще си направя друго легло. Какво? Аз съм легнал вече, така че. Чакай, ще си направя от това Carpenter. В просто ли? Това е якото легло. Какво му е якото? Мога го сменеш. И как се прави? Виж, Какво? как се прави. Чакай. Не е обикновено. Къде е това легло, бе? На четвърта страница. Мога го напишеш. То ти дава толкова. Той някъде я спиш. Само че... Готово. Ама нямам чук. Нищо, аре, лягай. Чай, че ме подгониха. Не сега? мога. Не мога да легна. А Carpenter блока? Прави се... Твърде късно ясне. Аз съм легнал. И аз съм легнал. Вие сте легнали, обаче дойдоха зомбите, съжалявам. Просто се щупи си леглото и се отдалечи. Или просто ги уби. Да. Просто лягайте да спите. Добре. Но... Легни, бе. Добре, тихо.